Здрасти. Значи, а, няма никакъв смисъл да ми честитиш, понеже не си броя въпросите в Ask, нито харесванията. Направих с регистрацията, защото ми беше супер тъпо. Еми, колкото толкова, сега не е толкова важно. Не ме радва това, че са... Не ме радва това, че са 2000. Те могат да бъдат и 4-5 хиляди, но ако се зачетеш доста по-надолу и ще видиш, че ако примерно съм имала 50 въпроса смислени, въпросите с хейтърските изяви са били поне 10 пъти повече. Така че радват ме неща извън Ask.fm, примерно приятелите ми, семейството ми и много други неща, които изобщо са свързани с интернет пространството. Няма значение колко са, смисъл не живея за въпросите и харесването в Ask.fm или харесването на снимките ми във Facebook, нито за нищо свързано с интернет пространството. Просто няма смисъл да ми честиш. Да, чао.